запознахте ли се с Бела? А, да, да. Между другото, вече създадохме истинска връзка между кон и неговия ездач. Дъч. Добре, да. Това е много важно. Както винаги, когато се приближаваме и работим с кон, е винаги да сме отпред при нея, да ни вижда, да ни чуе, да я погалим, да има контакт с коня. Даже я целунах. Супер! Да, така, да. Сега, преди да започнем, имаме нещо, което е задължително при качването на кон, и то е да си сложим една тука или така наречената каска. Я си го казваме каска, че другото добре. Ми е много сложно. Така е, добре, супер. Сега може да продължим към качването върху коня. То винаги се случва от лявата страна на коня. Е, то се едно си влизаш в колата. Да, да кажем. На този принцип. Така, че минаваме от лявата страна. Как се случва? Хващаме се на предния лък, задния лък на седлото и левия крак трябва да стъпи в стремето. Ще стъпи. Айде да видим. Следващите ходове какви са? С подскок възсядаме. Подскачам, давам си първо стъпваме стабилно, хващаме се стабилно с ръцете. Това подозирам, че ще го направя от първия. И гледаме да не се прехвърлим от другата страна съответно. Опа. Стабилно, точно така. Добре. И сядаме. Супер. Тялото стои изправене, раменете назад и кръста трябва да бъде максимално отпуснат, за да следва движенията на коня сега, когато той тръгне да се движи. Аха. Да, така че отпуснат кръст, изправени рамене. Тотален гипс съм. И започваме да се движиме. Имаме ли представа кои са трите вида движения на коня? Мисля, че ги чух по някое време. Така. Галоп, добре. Ход. Много добре, ход. Сега, да кажем, че горе-долу сме позагряли и ще преминем малко към тръс. Ще правим кратки серии. Тръс, ходум, ще ги редуваме. Добре. Тръсът има две разновидности, манежен и облекчен. Ние сега започваме с манежен, което означава, че не променяме абсолютно нищо в седежа. Добре. Кръстът ни е отпуснат, раменете са изправни и държиме плътно коленете притиснати. Да. Сега тя ще започне да се движи по-бързо. Добре. Ние сте ми изправени, още по-изправени от това. На мен не ми е ясно аз това нещо как ще го управлявам. Ще разбереме малко по-късно дали ще успеем да се справиме. Да. Айде, Бела. Така, ето вече се движиме в тръс. Раменете още по-изправени, петите надолу. А, надолу кръста петите, отпуснат, краката да не бягат напред. Добре, няма. Краката стоят под нас. Да. Добре. Можем ли да пуснем едната ръка в страни? Можем. Супер. А другата? Ей, така изглеждам супер голям смелчага обаче. Очакай. Добре. Едната и после другата. Така, раменете назад, краката плътни, спираме плавно. Добре, това беше първата разновидност на тръс, която опитахме, манежен тръс. Това сега ще манежен. Се опитаме да направим втората, която се нарича облекчен. При облекчения тръс се изисква... Аз съм за него. За него, от сега го чух, че това е моя тръс. Сега ще видим дали ще сте по-лесно. При различните хора различно. Добре. Различният тръс е по-лесен. При него се изисква ставане и сядане от седлото. Моля! Той затова се нарича облекчен, защото облекчава. И кое му е облекченото? На гърба на коня се облекчава. Това е значи това облекчение за него, не за мен. Не, ми така никой излиза, не мисли за ездача в тая държава. Каква е целта на упражнението? Конят на тръс движи краката си по диагонал. Подскача от единия диагонал на другия. На облекчен тръс целта е на единия диагонал ние да сме станали, на другия да сме седнали. Искаш ли да ми казваш конкретни... неща, на които аз доставам и да сядам. Да, ще тактувам. Ще казвам раз, два, раз, два. Това ми звучи правдоподобно. Да, на раз ставаме, на два сядаме. Добре. Винаги изчакваме коня да започне да се движи пръв, за да зададе ритъм. Ок. И след това се включваме ние. Айде да видим. Раз, два, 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 раз, два. Само че се изправи. Така, раз, два, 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 спирам, ставаме седнали. Добре, доста добре, сега беше много по-добре. Добре, сега ще помогна малко за това, което ни предстои. Добре. С челенджа и ще обясня как се управлява коня. Имаме три основни помощи за управление на коня. Това са тежестта на нашето тяло, краката или шенкелите, това, което си казахме, и третото нещо се нарича поводите. Това, с което вече управляваме съвсем. Сега ще се опитаме да направим няколко крачки без моя помощ. Това е кормилото един вид. Да. Сега, как се държи?
Държи се по следния начин. Ело, изправи. Така. Между потрето и безименния минава полуда и с палеца захлупваме това, което остава. Добре, това е лесно. Така. Равни тука... поводи от двете страни, да са леко обтегнати, но без да дърпаме. Сега, как тръгва коня да се движи напред? Как го искаме ние отгоре? Предполагам го ритваш. Или... Така, да. По принцип опитваме с притискане. Добре. От двете страни, само че отпускаме повода, за да може тя да тръгне, защото когато го държим под напрежение, тя няма да тръгне. Така че отпускаме, даваме адкарсета по-напред, чакай. Притискаме с краката и с тежестта се опитваме да изтласкаме напред. Хайде, моето момиче. Така, ай, бела. Без да се подпираме обаче. Ай, давай, бе, вихър. Повдигни давай, ръцете. Ветре. Повдигни ръцете. Няма подпира. Повдигни ръцете. Добре, ето. Така, ето, до тук, ето, сам успя да си подкараш коня в хол. Леле. Кали, беше ми драго, поемам от тук с Дезир. Беше ми много приятно, пожелавам ти успех. Айде. Да се справиш с предизвикателството. Мерси. Така, сега предстои да разбереш всъщност какво е твоето предизвикателство. Кой бе? Охо. Къде тръгна? Така, всъщност ще започнеш ето от там, където са оранжевите врати. Добре. Там ти е началото. Да. После където цифричката е дно, е първото ти препятствие. И това са именно конусите. Аха. Конусите трябва ти да преминеш на зигзаг. Това е лесно. Да, така, до тук добре. След което, след конусите, продължаваш към препятствие номер 2, което е квадрата. Добре. В квадрата трябва да спреш на едно място. Добре. Спираш за примерно 3 секунди. След което продължаваш направо, по пътеката се движиш, и продължаваш... Пътека е много силно казано, пътека, общо сето. Добре, по оградата си движиш. Накъдето тръгне, нека да си го кажем така. Продължаваш към препятствие номер 3. И целта е да спреш при първата стойка, да вземеш шапката и да я оставиш на втората стойка. Без да слизам от Дезир. Без да слизаш. Без да слизам. В твои ръце. В мои ръце. Точно така. И ще те завъртя малко. За да ти покажа останалата част. Той Дезир, знае ли ги тези упражнения? Охо, да, правил ги. Да не го изненадам него. Спри го. А, да, спирам. Да. То? Това е препятствие номер 4. Червечето или змиорката. Добре. И целта е да минеш между бариерите. Добре. Така, продължаваш към препятствие номер 5, където ти слизаш от Дезир. Да. И продължаваш до края соло. Соло. Препятствие номер 5 има гумено магаренце, който ти яхваш и продължаваш с подскоци към препятствие номер 6, което е последното. И целта е да го прескочиш заедно с гуменото магаренце. Така, преди да започнеш обаче, нека ти напомня какъв е залога. В случай, че не се справиш с даденото предизвикателство, ще трябва да изчистиш бокса на едно от кончетата. Добре, нека да не драматизираме все пак. Аз мисля, че ще се справя. Нека ти служи за мотивация. Права си, готов за това си права. Да. Начало. Айде, Дезирчо. Първо мини през старта евентуално и после нататък. Добре, тук Дезирчо, откъдето искаш. Искаш от тук. Добре. Значи тук ще направим много хубаво. Свали си ръката леко по-ниско. Десен завой. Браво е! Звяр. Така. Така. Добре. Тук правим ляв. Десен. Ай! Ай! Опа! Свали ръката леко. Е, тук Дезирчо се справи, бих казал, перфектно. Сега влизам. Гледай центъра! Пълня бе, братко! Ето, трябва сега да спреш така, вътре. Тук бием спирачка. Ай, ай, ай. Вътре съм. Добре, продължавай. Айде напред. Айде напред, Дезирчо. Напред. Отиваме за шапката. Еми, то какво е? Като няма пътечка, така. А Дезир може ли да ми подаде той шапката или? Не бих казала. Е, че къв кон е той. Стой! Дай малко надясно. Дай малко. Аре бе. Ела тука. Глия го сега. Давай, леко напред. Дай леко малко напред. Стоп! Така, протегни се. Добре, okay. Гледай къде ти е следващото препятствие, гледай, гледай. Да, да, виждам го къде е. Така. Сега, а така. Максимално близо. Да, естествено. Сега му бия спирачка. Стой. Така.
Опа! Перфектен! Перфектен! Така, четвъртото. Дезирчо, тук трябва да ходиш като пиян, моето момче. А така, браво! Браво, Дезирчо! Яс! Много така добре. Ме. Така, десен. Браво! Браво! Така, много добре. Браво! Давай права линия. Ето го. Така, усещам финала. Така. Може да слезнеш и да яхнеш голото магаре. Веднага. Хоп! Ала. Много добре. Уникален. Това не е за време, така че... Сега предстои най-голямото унижение. А гуменото магаре, отляво ли му скачам пак? Да. Да. За предпочитане. Добре. Гледайте целите епизоди в godhelp.bg.